Ами, Миро, започваме разговора с Нестор Ел Маестро, чието тим вече не познава вкуса на поражението от 2 месеца насам. ЦСКА с обрат постигнат в резултата в рамките на само минута срещу Пирин. Логично, поздравленията са на първо място, господин Ел Маестро. Да започнем от там. Каква е вашата оценка за представянето на ЦСКА в днешната вечер? И думата характер има ли място във вашето кратко резюме за това, което демонстрираха вашите футболисти като цяло? Well, it wasn't our best game this season, that's for sure. I thought we were poor in possession, poor with the ball. We have to play better. I thought the dynamics of the game went a little bit against us as well. We had 2 or 3 big chances at 0-0 to go in front, and then we conceded with the last kick of the first half. And at half time it was a very difficult situation. I'm very pleased that we managed to turn it around. Със сигурност не беше най-добрият ни матч. Изоставахме във владението на топката, изоставахме в играта с топката. И също така матчът не се разви по най-добрия начин за нас. Получихме гол късно в края на полувремето, когато не можехме да реагираме, така че със сигурност недобър матч, недобро полувреме за нас. Втората част не започна много по-различно от първото полувреме до момента, в който направихте смените. Това ли бе преломния момент и въобще в последните 3 двубоя не правихте корекции в стартовия състав? Днес обаче загубиха ли някои от титулярите стартовите си позиции и спечелиха ли пък някои, които днес започнаха от пейката, повече игрово време в следващите двубои? Quite possibly. I mean, I hope you're not asking me to pick my first 11 for the next game now. I still have 4 days of training and analysis to go, but of course the substitutes changed the game today, and that's very pleasing, because you know modern football is about more than just 11 players. Много сме доволни от това, че смените се включиха добре и обърнаха матча. Не ме питайте кои ще са титулярите в следващия матч, защото няма да ви кажа, но със сигурност в модерния футбол трябва да играем с повече от 11 души, за да успяваме. Тогава какво лице ще искате да видите и колко голям ще трябва да бъде контраста в следващия двубой, който е много скоро, спрямо представянето днес? We'll be playing at home. We'll be playing on a better pitch. We'll show our quality, I'm sure. It will be a different game, and of course we'll be going for the win. Ще играем от дома, ще играем на различно тревно покритие. Със сигурност матчът ще бъде по-добър за нас. Играем пред нашите фенове, така че очаквам по-добро представяне. Ако не бъркам, след края на първото полувреме нямаше резервни футболисти на ЦСКА, които да загряват на терена. Вероятно са били в съблекалнията с техните съотборниците. Колко важен пък бе този момент за днешния успех и въобще може ли да разкриете малко пред феновете какво споделихте на вашите футболисти? I don't want to talk about it too much when the inside cam is not there. I'll just say I wasn't the only guy talking in the dressing room. Със сигурност няма да ви споделя това, което си говорихме на почивката, особено когато и не ме снимаха, но едно трябва да знаете. Аз не бях единственият човек, който говореше с облекалнята. We have leaders in our dressing room, and to be honest, they did more than 50% of the job for me. В съблекалнята имаме лидери и те свършиха повече от 15% от работата, която трябваше аз да свърша. Насладете се на успеха. Thank you. Благодаря.